Какво не знаят хората в България за хирургията? Това е една изключително интересна специалност, с много адреналин, с много рискове, но и с невероятното удоволствие, когато помогнеш на пациента да се чувстваш добре, да знаеш, че си свършил нещо добро. Хирург се става трудно. Изборът да станеш хирург не винаги е предопределен и човек може и да не знае кога ще се случи това, но общо взето, за да станеш хирург, трябва да имаш определени качества. Трябва да си всеотдан, трябва да си честен, добронамерен и освен това трябва да имаш и някои срещности, т.е. нещо да ти е дал Господ, за да станеш добър хирург. Развитието на травматологията в последните 20 години е значително. Благодарение на няколко известни наши учители, ние имаме една съвременна травматология, която е абсолютно сравнима с тази в Европа и в Северна Америка. Това, което предстои ние да направим, е да въведем алгоритми на поведение при спешните случаи, което най-вероятно ще се случи в 2014 година. Въвеждайки тези алгоритми на поведение при спешните случаи, това са болни с тежки травми, ние ще създадем стандарт на поведение в цяла България, което ще намали броя на смъртността на тези пациенти в България, ще подобри естествено качеството на тяхното лечение, както и от функционална и социална гледна точка ще има по-добри резултати. Конкретно за моята клиника, това, което предстои да се случи, е да се наблегне на организацията, която все още е проблем при нас, както и в повечето български клиники, организацията на работата и същевременно да се въведат нови методики, които позволяват подобряването на качеството на живот на тези болни, които са с фрактури, както и съответно намаляване на разходите на клиниката. По отношение на учебния процес, който провеждаме в секцията по травматология, включително и 4-та травматологична клиника, в последната една година ние отбелязахме значителен прогрес. Въведахме учебна програма, която е заимствана от Германия и при която контакта между водещите хирурзи и специализиращите учащи се лекари е доста лесен, бих казал приятелски, но е свързан и с рязко подобряване на учебния обучителен процес в клиниката, както и в цялата секция на Пирогов. Бъдещето. Надяваме се в следващите години, както и въобще в травматологията в света, да въвеждаме новите мини-инвазивни методики в травматологията. Оказва се, че благодарение на развитието, изключителното развитие на имплантологията в последните години, което и продължава, има възможност да се въведат мини-инвазивни методики, което и ние правим в последните години, което е добре и за пациента, добре и за клиниката, добре и изобщо за всички български граждани. Моите лични планове са свързани с продължаването на моето усъвършенстване, както и съответно на създаване на един изключително добър екип, който живот и здраве да стане така, с по-добри възможности, с по-добри показатели от мене и който да развие това, което ние сме си поставили за цел, което в момента правим. За щастие, аз съм от поколението травматолози, които имаше възможността да бъде обучавано от най-добрите специалисти в България. Благодарение на това, на мене ми е лесно да постигне и да подобри резултатите, които аз съм се сблъскал с тях.